Ще започна с създаването на клиенти, които всъщност са и играчите в турнирите. Това става от линка клиенти, от бутона Създай нов клиент. Въвеждате името и фамилията на играча, Иван Иванов, примерно. Записвате неговият имейл. Тъй като системата от много години има хиляди регистрирани играчи, е напълно възможно този играч вече да е бил регистриран. За да не се получават дублирани регистрации на един и същ играч, по имейла ние проверяваме и не е нужно тогава да правите нова регистрация, само да кликнете на този линк, който ви казва, че има такъв регистриран, за да бъде добавен той към вашата лига или към вашия тенис клуб. Но слагаме имейл, който няма регистрация. Много е важно да въведете телефонен номер, защото този телефонен номер в последствие ще бъде за връзка с този играч. Ако създавате повече от един играч едновременно, най-добре е да използвате този бутон. Запиши и създай нов клиент, защото след като запишете, поставяте в същата форма за въвеждане на данните на новият играч. В този момент играча получава на своя имейл, който тук въведохме, генерирана парола, така че той да има достъп до сайта и да може да редактира своите данни, да си качи снимка, ако иска, и да се записва сам в турнирите. Сега ще дам пример с един турнир, който аз направих от турнири. Ако искате да създавате турнир, кликвате на Създай турнир, но тъй като аз вече съм го създал, ще дам на Редактирай. Така, първото поле е името на турнира. Второто поле е кратко име на турнира до 8 символа. Това се използва на места, където няма много място да бъде изписано цялото име на турнира. В полето начална дата на събитието записваме датата, на която ще стартират мачовете. В случая сме избрали 1 октомври в 10 часа. За крайна дата на събитието, ако турнирът е от един ден, оставете същата дата, т.е. да бъде 1.1, но тъй като тук искам да демонстрирам турнира, в които играчите сами организират мачовете си, сме дали един месец. Тази дата е чисто информативна. Регистрацията се открива на. Това е полето, това е датата, от която ще бъде възможно играчите да се записват в турнирите. Ако сложите датата някъде в бъдещето, няма да се вижда бутона за регистрация, докато не настъпи тази дата и час, която сте въвели тук. Съответно, за крайна дата на регистрацията, ако тази дата вече е стара, играчите няма да виждат бутона за регистрация и няма да могат да се записват за турнирите. Относно типа на турнирите, имате следните основни опции. Схема, което е елиминации, групи и след това елиминации или само групи. В случая ще изберем само схема. Когато е схема, максималният брой регистрирани, всъщност нека да ви покажа този сложния вариант и после ще редактирам турнира. Първо групи и след това елиминации. Въвеждате максимален брой играчи в турнира. Примерно 8. Съветвам ви да поставяте някакво по-голямо число, освен ако не искате изрично играчите да са не повече от 8, да кажем 16, като може да сложите и резерви. Често се случва от тези 16 играчи някой да се откаже, тогава може да пуснете някой от играчите резерва. Когато бъде достигнат лимита от 16 играчи плюс 8 за резерва, няма да бъде възможно да се регистрират повече играчи. По-надолу определяте правилата в групите и в елиминациите. В групите
Избирате дали ще се играе до 1 сет, 2 от 3 сета или 3 от 5 сета. Казвате колко отбора ще има в група. Ако са примерно 3 отбора, ситуацията ще бъде следната. За 4 отбора и за 5 отбора. Тук няма ограничение, може да напишете и 10 и 20. Съответно, ако са 10 играча, всички играчи в тази група ще играят по 9 мача. Определяме и правилата за схемата. В случая най-често от групите излизат по 2 играчи, така че ако имате 2 играчи, схемата ще бъде от 4 играча. Също сетовете могат да бъдат различни за елиминациите. Примерно там могат да се играят 2 от 3 сета. До кое място се играе в турнира? Казвате до 4-то място. Може и само първо и второ. Ограничение по пол. Тези 3 полета за ограничение по пол и минимална и максимална възраст ограничават това примерно в турнир, който е да кажем за жени, да не могат да се регистрират мъже или да не могат, примерно, ако сте въвели 18 години минимална възраст, да не могат да се регистрират деца или по-възрастни играчи. Това е типа на играта. Нали, тук може да избирате единично или двойки. В случай единично, тъй като турнира вече е създаден, не може да се смени. Избирате рейтинга, т.е. точките, които ще давате на играчите, в кой рейтинг да влязат. Могат да бъдат създавани неограничен брой рейтинги. В случая мъже сме избрали. Тук въвеждате такса на турнира. Ако тя е 0, няма да има избор за начин на плащане. Ако е 20, може да кажете, може да платите с баланса, с Stripe, Voice, PayPal, ако съответно тези опции в клуба или в лигата са въведени. Ще имат възможност играчите да платят онлайн. Въвеждате награден фонд, ако има такъв. Колко минути средно отнема една игра? Това е важно, когато правите график на мачовете. Ако турнир е в един ден, може да направите график на кой корт, кой матч, кога следва и съответно от времето ще бъде заето, примерно за първия матч 45, да кажем започва в 10 часа, вие давате програмата, че първия матч ще свърши в 10:45, втория започва в 10:45. Естествено това е ориентировачно само за играчите, тъй като тези часове никога не могат да бъдат спазени. Кой ще записва крайния резултат от срещите? Вариантите са само администратори, тогава играчите нямат право за никаква намеса. Администратори и играчи. В този случай, когато администратора стартира стартира самата игра, самия матч, играчите получават имейли с линк, чрез които да запишат резултата си. Или опцията, в която играчите сами организират срещите си. Тогава играчите получават съобщение с телефона на другият съперник, за да могат да се организират за срещата. Отборен турнир, това не е важно за момента, така че го прескачам. Опцията въвеждане на резултати на живо, тя е само ако има съдия, който ще записва на живо резултата, било то само точки или само геймове. И съответно, тук избирате каква е опцията, какво ще бъде записано геймове или точки, като резултатите се публикуват автоматично на сайта. Да кажем, че имате 7 корта, където се играят матчове, дори могат и самите играчи да записват при смяната геймовете си, така не е нужно само да питат колко е резултата, могат да видят онлайн през сайта колко е резултата. Тук се въвежда доколко гейма се играе в сета, стандартно до 6, доколко точки се играе в тайбрек, в 7 и тъй като в някои случаи третия или петия сет се играе като тайбрек сет, тук може да въведете доколко точки ще бъде този тайбрек сет, примерно 10. Това е полето за правилата на турнира. Написал съм само този текст, можете подробно да опишете някакви правила, каквито имате за турнира. Тук се избира администратор на турнира. Това означава, че
това ще бъде и съдията на турнира и той има достъп до този турнир. А когато някой играч се регистрира, избраният администратор получава имейл, че има регистрация от еди кой си играч. За клубовете хубаво е, не хубаво, задължително е да бъдат селектирани на кои кортове ще бъде игран турнира, защото когато правите програмата, съответно ще имате тези 3 корта, в които да слагате мачовете, които ще се играят. И така ще се върнем сега да направим турнира да бъде само схема от 8 играча, които ще се играе схема от 8 играча и ще се играе до 8 място. Тоест всички играчи ще играят за всяко място и ще имат еднакъв брой срещи. В случая от схема от 8 всички играчи ще играят по 3 мача, ако схемата е пълна съответно. Така. Записваме турнира. Турнира е готов. А това е страницата на турнира. Играчите могат да видят кой се е записал и резултатите. Тук все още няма резултати, тъй като турнира не е стартирал, но могат да видят информацията и съответно да се запишат чрез този бутон за участие в турнира. Така, отиваме на играчи. Да приемем, че тук нямаме никакви играчи, имаме два варианта. Единият вариант е чрез действие да поканите вашите клиенти в турнира. Става последния начин. Отваряте това списъка с всички играчи, които имате. Кликвате и в този момент се изпраща имейл с покана към този играч и с линк към турнира, за да се регистрира. Ако вие сами ще добавите играчите, от този бутон също виждате всички играчи. От тук виждате кои са записани с зелено, т.е. може да го изтриете и виждате кои може да поканите. От тук може да търсите на някое име, ако искате. Ето виждате Стан Вавринка, кликвам на запиши и Стан Вавринка вече е добавен в списъка с турнира. След като имаме 7 играча, можем да стартираме турнира. Ако случайно сме били въвели 16 играча, можем да коригираме, че ще е схема 8, а не 16. Вече имаме играчи, отиваме на елиминации. Тъй като схемата е за 8, но имаме 7 играча, съответно имаме 1 бай. Сега можем да преместим играчите, да ги поставим по този начин ръчно, както преценим, или чрез нулиране да изчистим, ако нещо сме сгрешили, и да използваме автоматизацията. Служи поставените, която първо слага поставените, след това случайно подреждане. Като имайте предвид, че когато има бай, то не е случайно поставен, а се слага на поставените, т.е. на първите двама поставени в случая, на един в случая. Ако са два бая, ще бъде поставен и тук. От тук също може да смените директно схемата, примерно да я направите с 4, с 2 и до кое място да се играе. С това поставянето на играчите е приключено. Единствено става да стартираме турнира. Стартираме турнира и схемата е готова. В този момент, тъй като избрахме, че играчите сами ще организират срещите си, изпращаме съобщение на всички тези играчи, които имат среща. А тук има чат съобщения, с които можете да си пишете с тях. Изпратени са им правилата и съответно телефоните на играчите. Примерно за Dominic Thiem няма въведен телефонен номер, така че виждате, Иван не може да се свърже с него по никакъв начин, освен през чата. Затова е важно и полезно да има въведен телефонен номер.
Когато те се разберат в чата, че могат, нали, кога са се разбрали да играят, хубаво е тук да въведат, да кажат, ще играем на 3 октомври в 17 часа и записват. Защо е полезно това? Това е полезно за всички играчи, които очакват тази среща да бъде изиграна, или играч, който иска да види как те играят, може да отиде на тази дата и да ги гледа. Тази информация се публикува за всички. Когато има байчета, за сега трябва ръчно да прехвърлите играча към следващия кръг. Той идва тук и съответно този играч Александър вече очаква тази среща и той знае, че на 3.10 ще бъде изиграна тази среща. Като всички имат крайен срок, срещите им да бъдат изиграни до 7.10, тъй като им се дава 7-дневен срок. Ако съдията сам записва мачовете, от край на играта въвежда резултат, примерно 2-6, записва, резултата се показва и играча победил се премества в основната схема напред, а загубилия играч отива в схемата, която се генерира за отпадналите. След всеки кръг отпадналите се генерира нова схема. Набързо ще въведа фиктивни резултати на другите матчове. Виждате, че автоматично се слага 6, тъй като сме заложили да бъдат 6 гейма. Тук прехвърляме този играч. Пак край на играта. 6-3. Тук вече няма матч, тъй като е само бай. Така. Има ситуации, в които някой от играчите се отказва. Ще ви покажа. Ето, отказване или дисквалификация. Да кажем, играли са до 2-0 и Роджер Федерер се отказва. Тук се изписва, че се отказва. Така всички мачове в турнира са приключени. След като турнира приключи, отивате на точки и награди. Може да копирате точки от друг турнир, за да не въвеждате на ръка всеки път точките, тъй като е малко трудоемко. Явно и в този турнир няма точки. Да кажем 100, 50, 25, 20, 15, 10, 5, една, примерно. Записваме и при кликване на този бутон се калкулират точките в рейтинга на играчите, а самите играчи получават имейл, че рейтинга е обновен. Тук ще ви демонстрирам как се работи и с групите. Един готов турнир вече имаме. Стартира се по същия начин матчовете, един по един, когато матчът стартира, за да се знае кой матч е изигран. И записваме резултат. Можете автоматично, ако записвате случайно резултатите доста по-късно, можете автоматично да стартирате всички матчове, за да не кликвате много пъти.
може да записвате и тайбрек. При записване на резултатите автоматично се калкулират статистиката, по която се определя кой е първи, втори, трети и четвърти в групата. Базирано е първо на спечелените мачове, броя спечелени мачове и загубени. След това на сетовете, на отношението на сетовете и след това на геймовете. Това се използва в случай, че има равни показатели на другите резултати. Ако случайно правилата ви са различни, винаги може да смените победители. Да кажем този на първо, да кажем този на второ място, но трябва да е на трето. От тук може да смените, да кажете това е на трето място. Но съответно да не забравяйте да кажете, че този е на второ място. След като всички мачове бъдат изиграни, отваряте елиминациите. Тук да не пропусна, тъй като турнира вече беше започнал, когато всички мачове са изиграни, тук се появява един бутон, който трябва да потвърдите, че мачовете са изиграни, за да бъдете прехвърлени към елиминациите. В елиминациите обикновено, когато са групи за първите двама най-добри, тук ги виждате, в група 1 това е първия, в група 2 това е първия, в група 1 това е втория, в група 2 това е втория. Сега тук е предвидена някаква много голяма схема, която не е логично да бъде. Така че сменяме на 4 играчи и се играе само за първо и второ място. Можете да кликнете на сложи поставените или да преместите, всъщност в случая е по-добре на ръка да го направите, защото логиката няма да постави правилно играчите. Слагаме първия от първа група, първия от втора група срещу втория от първа група, да, точно така. И тук срещу втория от втора група. Стартираме турнира и резултати се записват по познатият начин. Ще ви покажа и някакви други действия, които могат да се извършат и са важни и полезни. При стартирал турнир може да редактирате групите и отборите, но за съжаление това рестартира турнира. И е хубаво да си запазите резултатите. Като можете да си принтирате групите. От тук, ако имате нужда, примерно на лист, за да го закачите някъде, можете да записвате върху листа, после да го въведете онлайн, като най-добре е обаче да въвеждате всичко онлайн. Това ви спестява много време и грешки. Чрез този линк, когато сте приключили с организирането на групите, кой играч, коя група да е, направили сте графика, може да уведомите всички играчи, като им изпратите чрез този линк имейл се изпраща на всички играчи. Така че не е нужно да казвате на всеки един, ти играеш в еди колко си, ти играеш в еди колко си, ти играеш с еди кого си. Ако нещо има нужда, може да рестартирате турнира от тук. Имайте предвид, че се губят резултатите, но се прави резервно копие в ето тук в Result Backup. Може да прегледате бекъпите на резултатите, ако това е станало без да искате. От тук може да видите играчите, графика, точките, снимки да сложите. Нека да ви покажа и опциите в елиминациите. Може да редактирате пак схемата. Може да се върнете към групите, за да видите класирането, ако е нужно. Да рестартирате само тази част от турнира. Това не означава целият турнир, а само елиминациите. Отново да изпратите графика и играчите, ако примерно това се играе на следващия ден. Може да принтирате схемата.
и да я разпечатате, да я залепите някъде на видимо място. От опита ми показва, че няма нужда от принтирането, тъй като всички ще гледат през телефоните си какво се случва. Така. Интересно е за графика да ви покажа. Съжаление, мачовете са изиграни е малко по-трудно, може би на другия турнир. Понякога се случва да се допусне грешка при записване на резултата. Можете да изтриете дадена среща и отново да запишете резултат. Да кажем, че сте сбъркали победителя, написали сте обратно резултата. Може да го запишете наново. Искам да се върна назад да изтрия няколко срещи, за да ви покажа в графика как се прави график. Ето една от срещите, Доминик Тим, примерно казвате, че тази среща ще се играе в 10 часа на първи корт. Също мачовете могат да се манипулират и директно от схемата от администраторите. От тук директно може да бъде записан някой резултат. Ето и други мачове. Мачовете с сиво вече са изиграни. И така, тази схема също се вижда от играчите. Мисля, че е това за сега. Ако имате някакви въпроси, може да ни пишете.